Всеки ден все повече хора искат да научат нови методи за печелене на пари от интернет без начален капитал и без инвестиране. Защото просто искат да се оттърват от скучната, изтощителна и досадна работа и искат да станат свои собствени шефове от уюта на собствения си дом. Убеден съм, че сте виждали преди обещанията за това как можете да печелите пари онлайн безплатно. Само че те никога не са безплатни, винаги има някаква уловка или инвестиция, която трябва да направите предварително. Здравейте и добре дошли в Действай. Днес ще ви споделя 6 безплатни начина за печелене на пари от интернет през 2022 година. Без уловки и без да са необходими инвестиции, за да започнете работа. Да започваме! Първи начин – виртуален асистент. Ако имате таланта да организирате и планирате, да станете виртуален асистент е чудесен начин да печелите допълнителни доходи от интернет. А работата на виртуалният асистент включва изпълнението на различни задачи, като например управление на страници в социалните медии, отговаряне на имейли и приемане на телефонни обаждания от името на даден бизнес. С увеличаването на броя на самостоятелните предприемачи, виртуалните асистенти виждат рязко увеличение на търсенето на техните услуги. Можете например да започнете като кандидатствате за работа в Upwork, Indeed или Virtual Assistant Jobs. Според Indeed.com виртуалните асистенти печелят средно около $19 и 36 цента на час, а някои виртуални асистенти са постигнали голям успех, като са изградили своя лична марка и са я популяризирали сред предприемачи и стартиращи фирми. Реално и вие можете да последвате примера им, като създадете бизнес страница в Facebook и като я обогатите с съдържание, популяризиращо вашите услуги. И да не забравяме, че създаването на Facebook страница е безплатно и може да я споделите навсякъде в мрежата. Втори начин – извършване на проучване онлайн. Умеете ли да използвате Google, за да намерите конкретна информация? Ако отговорът е да, вижте този начин за изкарване на пари от интернет. Много компании от различни индустрии наемат уеб изследователи, за да намерят най-подходящите и надежни източници на информация за тях. След това те споделят тази информация с клиентите си, за да им помогнат да вземат информирани бизнес решения. Можете да кандидатствате като изследовател и да работите по техните задачи. Всичко, от което се нуждаете, е компютър и достъп до интернет. Ето и някои компании, които редовно търсят онлайн изследователи. London наема виртуални изследователи, за да намерят качествени отговори на въпросите, задавани от клиентите. Задачите могат да включват събиране на статистически данни, обясняване на пазарните тенденции или определяне на конкуренцията.10AQS наема експерти от бранша, които могат да проучват и да отговарят на въпроси, свързани с конкретните им отрасли. Ако имате обширни познания за дадена индустрия, можете да кандидатствате, за да се присъедините към екипа на експерти на 10AQS и да получите възможност да работите по изследователски проекти на живо. Можете също така да кандидатствате за работа в областта на интернет проучванията в Upwork или Indeed. Трети начин – транскрибиране на аудио и видеофайлове. Въпреки че изкуственият интелект се използва като инструмент за подпомагане при транскрибирането, т.е. превръщането на аудиофайл в текст, той далеч не е съвършен. Ето защо много компании разчитат на транскриптори, които да превърнат звука на видеоклипове и аудиофайлове в точен текст. Като транскриптор можете да се фиксирате на непълно работно време в компания като Rev или да работите на свободна практика с няколко фирми по конкретни проекти. Повечето компании ви дават възможността да избирате по кои задачи да работите и сами да определяте графика си. Най-хубавото е, че не е необходимо да инвестирате нищо предварително. Просто можете да използвате слушалки или вградените в компютъра ви високоговорители, за да транскрибирате. За да успеете като транскриптор, ще трябва обаче да затвърдите уменията си за писане. Работата ви трябва да е без грешки и да е лесна за разбиране от клиентите. Започнете да се упражнявате като транскрибирате кратки аудиофайлове, за да сте готови да кандидатствате за работа в компании за транскрипция. Четвърти начин – създайте Patreon. Patreon е платформа за членство, която помага на артисти и творци да получават заплащане чрез месечен абонамент. В тази платформа феновете могат да получават по-специално съдържание. Ако редовно създавате видеоклипове, подкастове или музика и имате последователи, можете да се присъедините към Patreon, за да позволите на най-запалените си фенове да подкрепят работата ви чрез месечно членство. За да постигнете успех в Patreon, ще трябва да предложите на последователите си нещо интригуващо, за да спечелите тяхната подкрепа. Това може да означава да ги включите в творческия си процес или да им предложите ексклузивно съдържание, създадено специално за тях. Можете да намерите идеи за награди, които можете да предложите на феновете си в платформата. Регистрацията в Patreon е напълно безплатна, компанията получава само малък процент, след като започнете да печелите.
Пети начин – преглед на уебсайтове и приложения. Друг начин да печелите онлайн безплатно е да преглеждате уебсайтове срещу пари. Някои компании предлагат на хората плащания и безплатни продукти, за да оставят отзиви на техните сайтове. Но има и други фирми, които плащат на хората, за да проверяват качеството и ефективността на техният уебсайт. Когато преглеждате уебсайтове, обикновено проверявате функционалността на сайта и колко бързо се зарежда. А сумата, която ще спечелите, зависи от пазара, с който работите и от методите за тестване, които използвате. В повечето случаи ще печелите повече, ако сте готови да правите индивидуални сесии за тестване с клиенти чрез видеоконферентна връзка. Ето и някои компании, към които можете да се присъедините. User Testing. Това е компания за тестване на приложения, уебсайтове и потребителски опит. Try My UI. Това е компания за тестване на базата на впечатления и проучвания. И на последно място TestBirds. Това е компания за тестване на дигитални продукти, магазини и мобилни приложения. И най-якото е, че нито една от тези компании не изисква от вас да платите такса за регистрация. Така че можете да започнете да преглеждате уебсайтове и да печелите пари без никакви инвестиции. Шести и последен начин е Affiliate Marketing. Този метод може да ви звучи като поредното клише, но хора, които разполагат с нужните маркетингови умения, могат да изградят стабилен бизнес. Ако смятате, че разполагате с маркетингови умения за продажба или популяризиране на продукти, можете да се присъедините към някоя известна партньорска програма и да печелите комисионни от популяризиране на продукти, услуги или марки в различни платформи. След като някой закупи продукта или услугата от вашият линк, ще получите комисионна, която е определена за даден продукт. Процентите за комисионна не са фиксирани и варират за всеки един продукт и услуга. Както вече знаете, партньорската програма на Amazon е най-известната и предлага най-голям избор на продукти, които можете да промотирате. Обаче проблема при Amazon е, че комисионните са доста ниски и ще трябва да продавате много продукти, за да навържете хубав месечен доход. Докато от промотирането на дигитални услуги като веб хостинг, например, можете да спечелите стотици или дори $1000. Противно на общоприетото схващане, афилиат маркетингът не разчита на промоции в блогове, за да генерира приходи на търговеца. Може да използвате акаунтите си в социалните мрежи като Instagram и Facebook, за да популяризирате продукти и услуги и да печелите пари. И така, това беше моята топ 6 класация с безплатни начини за изкарване на пари от интернет през 2022 година. Ако оценявате труда ми и ако искате да подкрепите канала ми, абонирайте се безплатно за моя канал, ударете един лайк на това видео и чукнете на камбанката, за да получавате известия всеки път, когато качам ново видео. Пожелавам ви всичко най-хубаво, чао и до скоро!